Шалом и добре дошли отново в Израел с Елин. Израел все още е във война, но вижте как изглеждат улиците на Йерусалим сега. Градът не е в траур, нито се страхува. Напротив, по всички улици на града има големи празненства. Какво се случва тук днес? Искам да ви заведа с мен на марша на знамената и да открием заедно какво всъщност се случва в Йерусалим и каква е връзката на всичко това с библейските пророчества. Така че ако сте готови, нека да започнем. Току-що получих и аз едно малко знаме, а шествието вече ще започне. Така че елате с нас, за да видите какво всъщност се случва в Йерусалим днес и какво общо има това с Библията. Хайде! Нека започнем, като разберем защо точно днес има всички тези празненства и прояви в града. Днес е 28-ят ден от месец Ияр според еврейския календар. И това е денят на Йерусалим според календара, който използваме на Запад – Григорианския календар. Датата варира от година на година. Ще я покажа и тук на екрана за следващите години. А денят на Йерусалим отбелязва обединението на града. Това напомня за един много труден период в историята на град Йерусалим. Всички са чували за Берлинската стена. Но колко от вас са чували за Йерусалимската стена? Не красивите стени на Стария град, а стената, която се е намирала точно на тази улица. През 1948 година Йордания нахлува в този район и те завземат половината от Йерусалим, който до тогава е бил под британски мандат. И половината от Йерусалим, цялата онази част на Йерусалим, остана в ръцете на Йордания. Хората са развълнувани да започнат шествието и наистина да влязат в Стария град. Но какво ви разказвах? Цялата тази област беше в ръцете на Йордания, а цялата тази област остана в ръцете на Израел. И в продължение на 19 години градът беше разделен. Не можеше да се преминава от едната страна на другата. И имаше постоянни престрелки от йорданската страна към Израел. Беше изключително опасно да се намираш в цялата тази област. И след 19 години градът беше обединен отново. И затова до днес населението на Йерусалим и не само на града, но и на близките градове идва тук, за да отпразнува това събитие. Но това е само малка част от истинската история на Деня на Йерусалим, която ще продължа да ви разказвам, докато вървим напред. Хайде! Маршът започна в центъра на Йерусалим. Той преминава по улиците на града и съвсем скоро ще влезем в Стария град. Вече можете да видите тук, отстрани вижте с мен, стените на Йерусалим. Така че сега вървим заедно към Дамаската порта. Хайде! И гледайки марша на знамената, можем да видим много силни пророчески отгласи. Ако четем Библията, можем да видим, че разрушаването на Йерусалим е било пророкувано. И това се изпълни през 70-та година след Христос с разрушаването на града и неговия храм.
и народът на Израел беше изгонен от своята земя. Но по същия начин, по който пророците говориха за разрушаването на града, те пророкуваха и възстановяването на Йерусалим. Те разказват как Йерусалим отново ще бъде населен, как народът на Израел ще се върне в своята земя и че улиците на града отново ще се изпълнят с живот. Ще ги изведа измежду народите и ще ги събера от всички страни и ще ги върна обратно в тяхната собствена земя. Пророците говориха за възстановяването на целия Израел, но особено за град Йерусалим. Така казва Господ: ще се върна на Сион и ще живея в Йерусалим. Тогава Йерусалим ще се нарича град на истината, а хълмът на Господа на сивите ще се нарича света планина. Така казва Господ на силите: старците и стариците отново ще седят по площадите на Йерусалим, всеки с бастун в ръка, поради напредналата им възраст. Улиците на града ще се изпълнят с момчета и момичета, които играят. И аз вярвам, че тези пророчества се изпълняват в нашите дни. Това е процес, който започна през 1948 година с началото на масовото завръщане на народа в своята земя. И този процес се засилва още повече от 1967 година с освобождението и повторното обединение на Йерусалим. Това шествие не е само за да си припомним скорошното минало на Йерусалим, т.е. повторното обединение на града преди 59 години. А всъщност това шествие е за да си припомним цялата библейска история на Йерусалим. Цялата история, особено свързана с народа на Израел. Една история, която започва преди 3000 години с цар Давид. Когато той идва, завладява Йерусалим и превръща Йерусалим в столица на народа на Израел, както е и до днес. Знам, че има много хора, които разпространяват дезинформация, понякога без да искат, а понякога нарочно. Но понякога виждаме хора, които казват, че Тел Авив е столицата на Израел и като човек, който живее тук в Израел, който живее тук в Йерусалим, мога да ви уверя, че столицата е тук, в този град. Тоест, тук се намира парламентът, министерствата, цялото правителство е тук. Значи Йерусалим е истинската столица, още от времето на цар Давид и до днес. И сега настъпи големият момент да влезем в стария град на Йерусалим през Дамаската порта. И искам да погледнете добре какво се случва тук около нас. И вижте, че въпреки последните 2 години и половина война и конфликт, Йерусалим не е обезкуражен, нито губи своята вяра. Да, вярно е, че войната все още не е приключила, но един народ, който се е молил почти 2000 години да се върне в своя град, няма да се разклати от нещо временно. И Библията ни казва, че Йерусалим продължава да бъде в центъра на Божия план. Нищо не може да разклати вярата на йерусалимците, дори в периоди на война и трудности.
И ние трябва да продължим да правим това, което Библията ни заповядва, да продължим да се молим за мира на Йерусалим. Надявам се, че ме чувате добре, защото музиката, радостта и празника тук са невероятни. Наистина, това ни напомня за библейския пасаж, в който след като Давид завладява Йерусалим и го превръща в своя столица, той донася ковчега на завета в Йерусалим с музика, танци и радост. И наистина виждаме как народът отново се изкачва с музика и танци към града. И също така с доста шум. Но шествието продължи по улиците на града, както на модерния град, така и след това на стария град. И завършва с последната и основна точка тук, при стената на плача. И това не е случайно. Стената на плача е изключително важно място. Тя е оригинална част, която е оцеляла от комплекса на втория храм в Йерусалим. И ние сме тук, за да си припомним нашата история. Библейската история. Защото последният път, когато народът на Израел е могъл да се моли тук свободно, е бил преди римското завладяване, преди малко повече от 2000 години. И за това, в продължение на 2000 години, евреите бяха подчинени в Израел, изгнаници. Прекараха толкова много време далеч от тук. И народът успя да се върне и да се моли свободно тук, в Йерусалим, в стария град на Йерусалим, не през 1948 година, а едва през 1967 година. Точно на деня на Йерусалим. И това е, което носим със себе си. Нашата свобода да хвалим и да се покланяме на Бог. И за това, колкото и да е красиво и оживено шествието, най-важната му цел е да се молим и да благодарим на Бог. Когато Господ възстанови съдбата на Сион, бяхме като сънуващи. И този псалм е напълно верен. В продължение на почти 2000 години, завръщането в Йерусалим изглеждаше като невъзможен сън. По време на изгнанието имаше безброй преследвания, кланета и дори Холокоста. Всяка логика сочеше, че е невъзможно пророчествата за възстановяването на Израел и Йерусалим да се изпълнят. Но вижте, ние виждаме всичко това със собствените си очи. Между 70-та година след Христа и 1967 година са изминали 1897 години. И дори след толкова време Словото се изпълни. И не само, че древният град беше възстановен, градът нарасна много отвъд стените. Днес Йерусалим е най-големият град в цял Израел с над 1 милион жители. И вижте какво е написал Захария преди 2500 години. Йерусалим ще бъде населен като село без стени, заради множеството хора и животни, които ще има в него. Впечатляваща е енергията и радостта на хората. Те са тук от часове и часове и пеят. Можете да видите, че дори вече започна да се стъмва. И този празник наистина ще продължи още часове наред, а ние ще го гледаме до самия край, приятели. А сега ще слезем, за да участваме в празника, както пророк Исаия ни каза. Радвайте се с Йерусалим и се веселете за него, всички вие, които го обичате.
Както виждате, те намалиха музиката. А сега е момента за основните молитви, за да благодарим на Бог за всички чудеса, за всички пророчества, изпълнени през последните десетилетия и които се засилват все повече. Ден след ден виждаме как библейските пророчества се изпълняват тук, в Йерусалим. Понякога по малко по-различни начини, но винаги с много любов към Бог. Надявам се, че ви е харесало нашето малко по-различно видео днес и ще се видим следващата седмица.